unexpected? He mentioned an incident about following a sorority girl. He was out late at night and he would follow people like that. But that he'd try not to, but he just did it anyway. Is it taped with your approval? Yes. Ted and Liz had a very complex relationship. Their relationship had started rocking back and forth. She found a bag of women's underclothing in his apartment. She found a bowl filled with house keys. I'm concerned about my boyfriend, named Ted Bundy, whom you should look at. This will be an interview with Elizabeth Klepfer, Klepfer. Честитни месец Are you aware заедно! that this interview is being taped? Тук е тъмно като в пещера. Ей, честит месец. Муа! Какво гледаш? Пак ли True Crime? Да. Ще се побъркаш с тия неща. Не, няма, те са... Интересни са доста. Не. At that point, we did have a photograph of Ted, and we prepared photo lineups and showed to witnesses who had been at Lake Sammamish Park. Има прослушване за ролята на сериен убиец. Може да се пробваш ти тук с всичкия това True Crime, сигурно вече си специалист. Да, може между другото, наистина. Мисля да пробвам метод актинг. Какво е метод актинг? Ами бях чел, че е начин, по който се потапям и сам се едно като актьора за по-хубава игра. Звучи добре. Еми, пробвай се. Да, наистина. Алекс, спиш ли? Не. Трябва ли снимките да стоят на стената през цялото време, защото малко ме притесняват. Малко са зловещи. Ами, спокойно, те не са истински. Няма от какво да се притесняваш. Така че, да. Добро утро, Алекс. Добре ли си? Да. Как се поряза? Ужас. Нищо не е. Сигурен ли си? Искаш Да. ли лепенка, нещо? Не. Не, благодаря, не Добре. искам. Кога е прослушването? Утре? Утре готов ли си? Как мислиш? Ами... Мисля, че съм достатъчно подготвен. Ако искаш, мога да ти изиграя сцената. Интересно ми е да я видя. Наричате ме чудовище, защото не се разпадам. Защото не плача. Не съжалявам. А когато някой реши да направи нещо окончателно, без огризения го наричате болен. Алекс, плашиш ме. И за вас е странно.
Колко тихо е съзнанието, когато колебанието изчезне. Обичам начина, по който се опитвате да ме разберете. Все едно във вас има човечност и тя е мерило за моята същност. И виждате, че аз съм различен. Алекс, стига! Че съм ръката, която върши. Той що е най-трудно за вас? Моля те, спри! Аз не съм чудовище. Аз съм спасител.